Второто произведение, част от темата за родното и чуждото, е Бай Ганьо журналист. Запишете две жанрови характеристики на Бай Ганьо журналист. Фейлетон, очерк, художествено-публицистичен жанр. Художествени елементи. Изграждане на образите на фейлетоновите герои чрез похватите на речевата и портретната характеристика. Публицистични елементи. Директният израз на позицията на разказвача, остро критичният тон, деморализиращо влияние на деморализираната преса, грубият всепоглъщащ материализъм, обсъждането на актуални за времето на Леко Константинов политически въпроси, връзките на България с Русия и Австрия. Дайте пример за изграден чрез гротеска образ на герой в изучавана творба от първия раздел. Посочете две характерни черти на този персонаж. Приканвам ви да си припомните особеностите на иронията, сатията, пародията и гротеската и да имате предвид не само тяхното значение, но и да умеете да ги откривате в различните видове текстове. Бай Ганьо, неоправдано високото самочувствие на необразования търговец, убеден, че може да се превъплати в ролята на журналист. Безпринципност, политическо хамелеонство, користолюбие, псевдопатриотизъм. Мотивът за балканските нрави присъства в Бай Ганьо журналист и в Балкански синдром. Посочете по един пример от двете произведения за проявите на балканският менталитет. Конформизмът като проявление на балканския менталитет, приспособяването на Бай Ганьо към управляващите, нагаждането на директора на театъра към властимащите, чието разпореждания изпълнява безпрекословно. Грубият прагматизъм, търсенето на материална изгода. Бай Ганьо се стреми да извлече от блага от издаването на вестник. Балкански синдром изпъква житейската философия на алчните консуматори. Кое е чуждото в представителите на повествователя в Бай Ганьо журналист? Сега, тук имаме един по-интересен представен въпрос, който търси една по-интересна интерпретация. В кое е чуждото в представите на повествователя в Бай Ганьо журналист? Чуждото за повествователя в Бай Ганьо журналист е това, което е в противоречие с неговите убеждения, с ценностната му система. Лъжепатриотизмът на Бай Ганьо, алчността на героя, отсъствието на морални принципи, безскрупулността. Характерна особеност на Бай Ганьовата реч е употребата на турски думи – мурафет, ашконсул, бошлав и други. Гуньо Адвокатина си служи с френски изрази – фин дю сюлейко, краят на века. С каква цел е използван този похват за речева характеристика в Бай Ганьо журналист? Турските думи в речта на Бай Ганьо свидетелстват за неговата ориенталска същност. Френският израз, използван от Гуньо Адвокатина, подсказва за стремежа му да влезе в ролята на образован европеец. Коментирайте функцията на композиционния похват в финалната част на Бай Ганьо журналист – обръщението на повествователя към героя. Прощавай и ти, Бай Ганьо. Бог ми е свидетел, че винаги добри чувства са ме въодушевлявали при описанието на твоите истории. Аз питая в себе си вяра, че ще дойде един ден, когато ти, след като прочетеш тази книжка, ще се позамислиш, ще въздъхнеш и ще речеш: европейци сме ние, ама все не сме дотам. Прощавай, не е за чудо пак да се срещнем. Обръщението към Бай Ганьо разкрива специфичната гледна точка на повествователя, неговото отношение към персонажа. Изразена е надеждата, че под влияние на книгата, изпълняваща и възпитателна функция, героят може да осъзнае различието между балканския си менталитет и европейският модел на поведение.
Запишете една функция на просторечието, жаргоните и цинизмите в речта на Бай Ганьо от Бай Ганьо журналист за смисъла на творбата. Чрез употребата на експресивна лексика, просторечие, цинизми, жаргони, героят показва липса на морални ценности и ниска култура. Запишете една характерна черта за жанра на фейлетона, проявена в Бай Ганьо журналист – злободневност, актуалност, сатирично изобличение на обществени пороци. Съпоставете интерпретациите на темата за родното и чуждото в Бай Ганьо журналист и в Балкански синдром и запишете една разлика между тях. Бай Ганьо журналист изобразява деформациите в българският национален характер в края на 19 век, част от които са резултат и от вековната турска власт. Стремежа да се използва силата на медиите за материално облагодетелстване, за манипулация на обществото и за постигане на нечисти цели са изобличени от Елеко Константинов. Родното остава далеч от европейския цивилизован модел. В комедията «Балкански синдром» е представен животът на българина в годините на социализма. Животът е представен като кич, разкрит е фалшът, привидността на ценностите и стойностите. Родното и чуждото коренно се различават, защото родното е в плен на материалното, а чуждото, включително извънземните, имат духовни ценности. Различни са епохите. Бай Ганьо е безпардонен в постигане на целите си и се саморазкрива, а героите на Станислав Стратиев привидно следват духовни ценности, но всъщност са потомци на Бай Ганьо. Различни са и образите на чуждото. Виждате, че тук тази една разлика между двете произведения е разгърната доста дълго и обемно. Съвет: подберете само това, което има значение, което е основополагащо за правилният отговор на поставеният въпрос. Разтълкувайте значението на заглавието Бай Ганьо журналист и за смисъл на творбата. Насочва към поредното абсурдно, будещо недоумение при въплъщение на героя, задава основната сюжетна линия, извежда на преден план героя. Тук са представени три варианта. Вие можете да изберете този, чрез който вие възприемате или асоциирате заглавието в контекста на творбата, но обърнете внимание за извеждане на преден план на същностните характеристики на героя и мисиите или професиите или заниманията, с които той се опитва да се свържи, да се идентифицира по един или по друг начин. Запишете защо книгата Бай Ганьо има различни повествователи. По този начин Бай Ганьо е представен в различни ситуации и сфери и оценяван през призмата на различни гледни точки. Всеки повествовател допълва с нови детайли характеристиката на героя и така се изгражда един обобщен образ, притежаващ и индивидуален колорит и типични черти, който не случайно се превръща в ярък и неповторим национален символ. Този въпрос, според мен, засяга като цяло книгата Бай Ганьо. Трябва да си припомните какви са особеностите на тази структура, романова структура и на какъв основен важен принцип е изградено самото повествование. Защото това е сборник с разкази, ние също допълнихме очерци или фейлетони. Онова, което ги обединява, е образът на Бай Ганьо и героите, с които той се сблъсква или среща по един или друг начин. И именно тези герои са и различните разказвачи, с които започва винаги повествование
повествованието на отделният разказ или очерк, а свързващото звено безспорно е главният герой Бай Ганьо.